Здравейте, днес се събрали 2 дни след атентата в Париж, за да почетем паметта на загиналите и да изкажем най-искрени съболезнования към семействата на загиналите и да споменем загинал мой приятел, познат, когато играехме World of Warcraft, и да обсъдим къде е вината и чия е вината в цялата работа. За да започнем с като цяло в Европа, мисля, че не е много добра идея да се допускат тези хора, бежанци, защото днес гледах репортажи, че 1 на 10 бежанци е радикален ислямист. Сметнете го 1 на 10 при 1 милион бежанци. 500 милиона са минали само през нашите граници от последните няколко месеца. Значи 500 милиона, 500 хиляди. 500 хиляди. Последните няколко месеца. Само през нашата граница, човек. А да не говорим изцяло, цялата бежанска вълна, всички бежански вълни. И линията на страна. Между другото, тази седмица няма да има клипове. Това е извънреден клип, който се качва не когато трябва да бъде качен на един наш клип в събота и сряда. Качва се неделя, точно 2 дни след атентата. И така, няма да се лигавим, няма да има нищо смешно, защото работата е много сериозна. Европа се ислямизира. Той света се ислямизира, Мания Европа, човек. Да. Получават се някакви огромни движения. Това от какво се получава, човек? Фалшива война в Сирия. Никой не бяга от война. Според мен, аз ако бях на един сириец, нямаше идвам към Европа, ще да отида в Дубай, където ще да съм мяч на чини и ще да дадем средната годишна заплата на един инженер месечно. Другото, както казах вече, 1 на 10 бежанци е радикален ислямист, който причинява тези терористични нападения. Ето, сега мога да кажа на хората, които заляха социалната мрежа Facebook с френското си знаме и с всеките, не бих казал прости, защото аз съм съпричастен, въпреки че не го показвам във Facebook, и ние сме съпричастни. Това не е най-важното, бе, хора. Не трябва да го показваме, да. Трябва да разберем, защото това не е удар само по Франция и Париж. Има продукти и позиционира. Не па. Това не е удар само по Франция и Париж. Това е удар по цяла Европа, това е удар по целия християнски свят. Не става дума и не само християнския свят. Всички хора, които искат мир. Но това е грешката, че ги толерираме и искаме да ги толерираме, искаме да ги интегрираме. Къде сте сега хората, които ми казвахте, толерирай? Да. Може да стане нещо от тях. Какво може да стане от тях? Развалини, в смисъл парченца. 147 за 1 час. Напълно може да стане нещо от тях. Да бе станал в тяхната държава. Да, най-малкото което е. Какво идват ми тук от Сирия, човек, и искат ние да им дадем работа или да дадем българско гражданство. Да, а тези хора си имат собствена държава и да живеят там. Значи ние какво сме виновни, че там няма. Америка и Русия ги натискат. Какво ги натискат, бе, човек? Америка ги спонсорира. Между другото, не се залъгвайте, че цяла Америка светна в синьо, бяло и червено. Не е така. Америка светна, за да ви замаже очичките, както винаги става. Тя просто иска да си измие ръцете, че ги финансира, че ги подкрепя в цялата работа, защото ако Америка не позволяваше да има бежанска вълна към Европа, нямаше да има тази бежанска вълна, защото Америка
е за мен втората най-голяма сила световна след Русия. Защото ако и руснаците си седнат на газа, може да няма ислямска държава за другото. Да, ама те какво? Не искаме да се занимаваме, защото му изкараме пари от тях, нали? То като цяло никой не се занимава с тях, едно, защото мога да стане трета световна война. Да, както е казано Нострадамус, няма вкараме тая гадна тема за Нострадамус и за това откъде ще тръгне трета световна, защото това е доста дълбоко, ама... Дайте да го обсъдим малко за цяло, какво казваме, да не говорим толкова на тях, да си го обсъдим между нас тримата горе-долу, как те го гледат, защото това все пак е някакси по-важно, колкото да им кажем някакви факти, които могат да прочитат в интернет смисъл. Знам, аз не разбирам защо изобщо тези хора, джихадистите го правят това. Защото... Религия. Религията, да. И В Корана е написано, между другото, това не всеки го знае, не навсякъде мога да прочетете. В Корана е написано, че за самоубийците, атентаторите камикадзе, те деца се взривяват, имат отредено място в рая и за тях има 100 девици. Така че за мен това не е една религия, която може да изтласка света напред. Това не е религия все пак всеки си има собствено разбиране. Има си разбиране, обаче знаеш ли какво е разбирането при тях? Те взимат някое дете от малко и го обучават да стане камикадзе, му казват еди какво си, еди какво си. Сещат го, те му промият му мозък и това го правят на стотици хиляди едва ли. Но това е, че... Това е простият тук. Света се движи от парите. Сега някои хора могат да възроптават срещу мене, че намесвам евреите и всякакви малцинства, защото Израел е изкуствено създадена държава. От малцинството тогава, 45-та година, преди 45-та година, евреите са били малцинство във всяка една държава. Не само в Германия, не само в държавите засегнати от Холокоста на Хитлер. В абсолютно всяка държава е имало евреи. И сега тези евреи, когато са обединени в едно след 45 година, след падането на Германия и създаването на Израел, както споменах, те са обединени, обединени са им парите и с тези пари те движат света, движат вас, движат нас. Абсолютно всичко. Движат всичко. Да. И ви цапат очите с някакви си илюминати и масони. Прочетете някоя друга книжка за илюминати, малко бягам от темата. Няма значение. Прочетете някоя друга книжка за илюминати. Не може човек, който е просветен, илюминейте, преведете си го от английски на български. В Google мога да чукнете. Просветен. Не може човек, който е просветен. Половете се малко в историята, просвещаване, средновековен период. Просвещаване започнал в Франция. Не може човек, който е просветен, да е антихристиянин, антихрист или сатанист. Най-малкото. Защото един от членовете на илюминатите е Айзак или Исаак Нютон, който е направил много за човечеството, изключително много. И последните 5 години от живота си ги прекарва в манастир. Замонашава се и си прекарва в манастир до края на живота си. Леонардо да Винчи. Също. Не може. Разбирате ли? Да се върна на темата. Евреите спонсорират ислямска държава. САЩ също и спонсорират. Престанете. Разбирате ли? Не е хубаво това, което правите. Вкарвате американска чалга в обществото. Разбирате? Правите се, че не слушате българска чалга, но слушате американска чалга. Няма да споменавам имена, но мисля, че вие се сещате за кои изпълнители говоря, които пропагандират голота,
пропагандират наркотици, пропагандират алкохол, пропагандират курвенско държание в подрастващите момичета и така ви се промиват мозъците, зацапват ви се очичките и просто не обръщате внимание на главния належащ проблем в момента в Европа – ислямизирането. Имаме си един атеист в Не съм атеист, не съм екипа, вярвал. Малка е разлика. който вярва, че... Как да се изразя? Вярвам в науката. кажи. Вярва в науката. И това според мен е по-добрия вариант, защото науката е наука. Да, точно. Науката те изстреля на луната, а религията те блъска в Земята. небостъргачи. Да, или в небостъргачи. Не е смешно. между Не е другото. смешно, но е така. Звучи иронично, но е така. От тогава, от този ден, 11 септември 2001, се започна това терористическо движение. И когато ние се страхуваме от тях, от тези хора, ние помагаме на тероризма. Разбирате ли? Основната идея на тероризма е да се Вжива страх. всее страх в хората. И когато ние се страхуваме от това нещо, ние помагаме на тероризма. Разберете? Да дойдем на въпрос за България. Преди това, ако мога да добавя нещо. Или не. Давай. Не вярвайте на медиите и на това, което пише в статиите на BBC, на CNN и на абсолютно всичко друго. Защото там в момента пишат по-прости. Днеска четох, примерно, сутринта като станах, защото седя и гледам целия ми Фейсбук и изстрелят с... нали, Pray for снимки, Paris. Pray for Paris или Play for Paris, няма значение, каквото са написали там. И нали, прочели две статики, какво се случило и вече, да, САЩ помагат на всички, еди какво си. Не е така. И така че всичко, което четете в медиите, не вярвайте, защото медиите си това, което ви промива мозък. Да се върнем на Темата. най-належащия въпрос в момента за всички българи. Ще има ли такова нещо и в България? Да, Това имаше веднъж. ще има. По-малко. Това в Бургас. Самолета. Това е, Бележището. това е породено за израелци. За Има. резани патлаци. Както и да е. В България малцинствата са много. Разбирате ли? След време ние, българите, народ със славна история. Прочетете история. Не само военна, политическа, всякаква история. Прочетете. Това са 7 до 21, 14 века история. Това ще да кажа, 14 Огромна века. история. Вие имате ли представа, че ние сме държава, най-старата държава в Европа. в Европа, която е запазила името си от създаването си, преди До сега. 14 век до ден днешен? Разбирате ли? Разбирате ли за какво става въпрос? Въобще. Ако трябва да ставят такова нещо, тия лъвци, дали ще се да направи хора в България? Никой няма да го направи, човек. Не, ще има малко Ще. хора, които ще го направят. Вижте, ние можем. Няма да е World Trade, извиняй. Ние няма да можем да спрем такова нещо. Но когато се случи такова нещо, искам хората, които са ми казали на мен, толерирай, интегрирай, да дойдат И да ти го кажат пак. и пак да ми го кажат. Да. Защото когато преди няколко месеца аз говорех против бежанците и че това е просто начин да се интегрира мюсюлманството в Европа. Просто да влязат на континента ни като Да. клепарки и... Разбирате ли, погледнете го от тази страна. Един християнин, средностатистически християнин, християнско семейство, има две деца. Средно две деца. Едно мюсюлманско семейство, като сметнем многоженството при тях, примерно 6 жени. Тия 6 жени като родят по 3 деца, 18 деца на едно семейство. На една българка ражда 2. Едно християнско семейство. В Европа като цяло 2-3 там някъде. Разбирате ли, че след 10 години
Те са по-чудо. 15, 20, 30, 40, 50 години. Българите ще имат 40. Ние ще сме малцинството, разбирате ли? Ние българите ще бъдем малцинството в България. Разбирате ли за какво става въпрос? Като цяло европейците ще бъдат малцинство в Европа. Християнството ще бъде втора религия в Европа. Разбирате ли за какво говоря? А сега ще седи, ще гледат. Сега ще Сега печелят ще пари. като социалните мрежи. Няма стане никой да каже, какво си. Все така. Абе, 14 века сме издържали. Надявам да държим. Ама то, Да, едно време е било, сега какво е? Разликата е огромна. Българския народ като цяло е един лъв. Този лъв в момента спи дълбоко. Но един ден като се събуди, Аллах да има на помощ. Да. наверно. Защото, как да ви го обясня? Аз искам мир. Разбирате ли? Не искам кръвопролития, не искам атентати. Не искам нищо. Но ако се стигне до там, ще си помисля да отида войник там на фронта, да ги трепа тея, да им махам главите там. Доброволец? Да. Доброволец, да. Защото аз съм роден в България. Не съм като вас, повече. Не искам да отида в чужбина, защото там имам повече бъдеще. Бъдещето си зависи от вас. Аз искам моето бъдеще да е в България. И моето бъдеще да бъде в България. Няма да съм родоотстъпник. А вие бихте предали собствената си родина. Едва ли не собствената си религия, защото повечето се вижте християни. Пишат. Бихте предали всичко ваше, само за да ви е добре. Бих, кажа го накратко, тук му изкарат 1 лева, отият някъде му изкарат 3, защото му изкарат 3. Кажа го в този случай. По-просто. Това е друга тема. Това е абсолютно също нещо. Разбирате ли, че мюсюлманството, това е идеята на мюсюлман. Това е идеята. Това го пише в Корана. Свещената им книга. Свещено. Погледнете, върнете се назад 500 години османско иго. Робство или там, както искате го наречете. Човек, който не е искал да даде вярата си обезглавяван. Как я наричате тая религия? Мирна? Спокойно. Защото аз се наричам извратена, ненормална, не религия. Защото религията би трябвало да те учи да си спокоен и смирен. Разбирате ли? Говоря си, бе, някакво време, просто иска да погледна това как върви. И това е като цяло. Мир на праха им, на загиналите, отново искрени съболезнования на семействата им и... Тежко е това, което случва. Помнете 11 септември, помнете и 13 ноември. Защото ноември месец започва ада. Разбирате ли? Сега, където не са пускани бежанци, в Унгария ще почнат сблъсъци. Почнат ли сблъсъци, ще има поне един смъртен случай ще има на беженец. Това е плана на Това е другия случай. Когато беженец убие някой наш, или някакъв прекъсвам, ако беженец убие някой наш, примерно или беженец във Франция убие някой, няма значение къде в Европа, то човек ще го направят на нищо. И какво, ако някой наш убие беженец, то ще му свърят кожата от не знам от какво. Ще крещат всички мирогледи. Да, ще има. Оставете ги, прави. Те могат да се променят. Не ги убивайте. Значи, понякога се разхождам из София, родния си град.
Роден съм в София. Като софиянец. Аз искам да се разходя в град, в който ще виждам само софиянци или българи. И в който ще е По-скоро спокойно, ще се само- разхождаш. Ти А не като отидеш на Лъвов мост Да, това ще я да кажа. и да виждаш само резани патлаци, ислямисти, джихадисти, всеки. И ти ходиш някакви и се огледаш през 5 Да. минути, нали, навсякъде, какво ще се случи, Дали защото... ще Мен ми е много чудно, наскоро четох, че има патрул от скинари. ВМРО. Патрулира покрай това, покрай Лъвов мост. Много ми е чудно защо бежанците се изпокриха. Да. Ако търсят мир, Няма се къде. няма да Да. се крият. За какво да се Пък и крият? тук идва въпроса, належащия въпрос, те бягат от война. Не бягат от война. Да, бе, бягат. Те я търсят. Те ще я направят. Разбирате ли? Нострадамус го е казал. Скъпи приятели, гответе се. Гответе се Не се гответе психически, за война, физически, защото война идва. Не бъдете мирогледи. Гответе се. Докато тия пълзат навсякъде, мир няма да има. И Да. Бог да ни е на помощ. И Науката да ни е на науката да ни помощ. е на помощ. Да, защото... например. И това е. Надявам се да ни послушате, надявам се да не сме ви дотегнали И да се замислите малко. и отново да Приключихме почиват ли, бе? в мир хората. И да, ние 15 минути говорим. Може да си го да обсъдим, нищо. Може и така между нас да има някакъв толк също. Нищо, и така сте. Аз гледам да погледна, защото се че си говорихме много и да не свършва паметта. Да, Не. спрях клипа. Но Стерео? То само ти говориш.